един от топ-репортерите на Нова телевизия, Павел Владимиров, се зае със сериозната задача да бъде водещ по време на раздаването на наградите за най-добър диджей. Специално за събитието от Турция пристигна диджей Търкан, който застана зад пулта на автор-партито. Сред феновете на електросаунда се отличиха автомобилния състезател Жоро Танев, който представи в светските среди новата си приятелка. Забелязахме още топ-моделът Биляна Йотовска и състезателя по културизъм Димитър Димитров. Deep Zone Project представиха официално новия си вокал. Надя, която доскоро бе продуцирана от Деси Слава, замени мястото на Йоана Дарк в Electric Sound групата. Младата певица пя на живо, за което си заслужи аплодисментите на многобройната публика. Диджей Деян Соло прикова погледите с очила, конкуриращи тези на Лейди Гага. Докато устата разговаряше с руса дама, за вниманието на румънеца се надпреварваха цели две красавици. Сред победителите най-атрактивен бе Марти Джи, който извади дълъг благодарствен списък, силно приличащ на кардиограма. Ако ви кажа, че 10 дена не съм спал и съм сънувал как е дат на друг, направо просто не знам. Имах някакво такова усещане, благодаря на всички, че гласуваха за мен и за втора поредна година. Тази година статуетката е уникална, браво на дизайнерите. Марти Джи бе отличен в графата ретро. В нашата професия трябва да следиш хората, а не да забиеш носа в миксерите, плеерите и грамофоните, да миксираш като луд и в един момент, като погледнеш напред, да няма никой, останал е само персонала. Това е нещо много важно. По време на церемонията Веси Бонева изпълни новата си песен. Гъщеризонът и безспорно е последен писък на модата, въпреки че материята трико съвсем не спада към най-клубните. Диджей Пачо Би и Пепо за втори път прибраха отличието за най-добри повелители на пулта в България. Най-важното е да бъде истински, да не изверява на себе си и да бъде последователен. Аз мога да кажа, че трябва винаги да работи за публиката. Това е номер едно. Дончо също бе отличен, но не присъства лично. Неговата статуетка прибра Руслана Попова. И по традиция, технопартито продължи чак до светло.